Взели сте решение да преместите детето си от кошарата в самостоятелно детско легло. Следващото най-важно нещо, което трябва да направите, е да поставите любящи, но твърди граници около времето за лягане и времето за лягане. Трябва да бъдете спокойни, търпеливи и да не реагирате. Да, не можем да накараме детето на сила да заспи, но можем да направим оставането в леглото неоспоримо. Ето защо, когато детето ви става, вие не трябва да реагирате. Трябва да запазите спокойствие и да го изпратите отново в леглото. Да, това може да се повтори няколко пъти, но пак казвам, търпението и спокойствието са ключа към вашият успех. Защото само така можем да научим децата да заспиват самостоятелно в своето ново детско легло. Споделете в коментари под видеото как протича този процес при вас, с какви трудности се сблъсквате. Ще ви очаквам!